Си теглихте Вереа Стара Загора за следващия съперник за купата. Какво е мнението ви за противника? Отбора на Вереа има добър отбор и сигурно, със сигурност, ако ги подценим, ще изпитваме проблеми. Все пак стигнаха до тази фаза на турнира. Добре се представят. Какви са вашите цели в този турнир? Надяваме се да стигнем колко може по-далеч и да не успеем да го спечелим. Днес предстои матч срещу Славия. Какви очакванията за него? Труден матч не очаква със сигурност. Славия не са отбор, който може да го подценим. Надяваме се да си тръгнем с 30 точки от София, но само време ще покажем. След матча с Септември София от треньорски щаб казаха, че нямат футболисти, които да играят добре и на двата фронта, и за купата, и за първенството. Очаква ли се зимата да дойдат нови футболисти, които да се представят по-добре за купата? Ами, това зависи от изпълнителния директор и старши треньора. Предполагам, ще има нови попълнения. Наистина трудно е да се борим на два фронта. Надявам се, че този проблем ще бъде решен в най-скоро време.